Здравейте! Вие сте с чудната емисия на The Chengi Times с Пала Марка. А сега тук при нас е Съни. Искам да ти задам един въпрос. Кое те накара да се завърнеш отново в Аспарухово за втора поредна година? Това апарат е много голям, стресираме. Ами накараме екипа ми. Моя екип ме накара, защото имахме много тежки дни напоследък, много тежки седмици, много напрегнати и мислех, че ще бъде прекрасно начин да си почина малко с хората, които обичам и които ме подкрепят. В същото време обаче това беше чисто емоционалната страна на нещата. Накараме да се върна възможността отново да преживея това, което преживях миналата година, да работя с деца, да бъда заобиколена от толкова млади и позитивни хора, които влагат душата и сърцето си в това, което правят. И да бъда част от цялото това преживяване, защото е вълшебно. Благодаря ти, Съни.